Семейство Флинстоун. Сега ще ви представим семейството Флинстоун. Модерно и забавно, известно в цял Бедрок. Да тръгнем с тях и ние към каменната ера. Във времето от минало да се повеселим. Дамско посещение в клуба. С добрите си познати Ръбъл и Флинстоун отново ще се срещнем в градчето им Бедрок. Към каменната ера ще тръгнем с тях и ние. Във времето от минало ще се повеселим. Превод Екатерина Ковачева. Редактор Лукреция Ганчовска. Текста четоха артистите Мария Никоевска, Даринка Митова, Васил Бачваров, Стефан Димитриев. Тон режисьор Габриела Жекова. Режисьор на дублажа Елена Попова.